Да бъде внесено на председателски съвет, но явно става практика предложенията се четат тук. Мисля, че е по-добре, тъй като не присъстват всички колеги или представители на всички групи на председателски съвет, ще ви го зачита моето предложение. Уважаеми господин председател, като имам предвид станалото до момента, имам предвид изнесените информации в медиите и отправените публични обвинения, предлагам да се сформира комисия от всички групи общински съветници, която да се запознае с всички сключени договори, не само за строителство, но и за услуги и доставки, включително и такива с пряко възлагане. Комисията да анализира изпълнението на тези договори и при възникнали съмнения за нарушение да уведоми компетентните проверяващи органи. Да се възложи на кмета на общината да предостави цялата необходима за задачата документация на комисията. Да се избегнат всякакви съмнения относно работа на тази комисия, предлагам общинските съветници, пряко свързани с подобни договори, да не участват в комисията. Това число заявявам, че ние с колегата Александър Василев, като такива, няма да сме членове на тази комисия, ако бъде одобрена. Представител на нашата група предлагам да бъде господин Търнаров. Ще помоля, ако бъде предложен и господин Капитанов, да си направи отвод като служител на ВиК Петрич. Предвид горе изложеното, предлагам да се изготви проект, по силата на който Общински съвет Петрич да вземе решение за одобряване състава на тази комисия. Благодаря, господин Заевски.